Няма да ви лъжа. 2024 не бе лесна за мен. Много ми се иска да ви кажа, че сбъднах мечтите си, реализирала съм целите си, но няма да е честно. 2024 за мен бе година на оцеляването. Благодарна съм на Господ, Вселената и лекарите, че майка ми остана с мен за пореден път. Благодарна съм, че и свекърва ми се възстанови от поредна операция. Благодарна съм и, че мъжа ми оцеля след инцидент на кораба. Не пътувах колкото исках, но видях Кефалония, а мъжа ми отдавна искаше да ме заведе там. От 6 цели реализирах само една. Не можах да купя апартаменти, коли, каравани и още куп материални цели, но пък имах весело и щуро лято с приятели. А трудните моменти на работа ме накараха да се огледам за редица възможности, за които съм нямала очи, и гордо мога да съобщя, че за 2024 имах над 30 колаборации с брандове за UGC. Останалите цели прихвърлям за 2025 и си пожелавам преди всичко здраве и изгреви в сърцето.